Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Мирослав Недев, по образование съм икономист, а от доста време инвестирам и се издържам от дейността си на капиталовите пазари. Днес искам да ви обърна внимание на планирането на инвестиционната дейност. Когато на времето реших да се занимавам по-сериозно и систематично с инвестиране на капиталовите пазари, се сетих за думите на своите преподаватели в университета: а ако не знаеш на къде си тръгнал, никога няма да стигнеш. Ето защо реших да се съставя един 5-годишен инвестиционен план. Намеренията ми бяха с този план да повиша своята финансова независимост, като за целта трябваше да повиша нивото на своето инвестиционно портфолио. Ако и вие искате да си съставите свой собствен инвестиционен план, на първо време трябва да решите какъв ще е размера на вашия авариен фонд. Аварийният фонд представлява една определена парична сума, която сума би трябвало да ви помогне да покриете своите разходи за един период от около 6 месеца. По този начин аварийният фонд ще предпази вашето портфолио от нежелани разпродажби в случай на форс-мажорни обстоятелства. Следващото нещо, което трябва да определите, е каква част от дохода, колко често и в какви активи може да инвестирате. Ако искате да разберете как аз съм решил горепоставените проблеми, може да прочетете глава първа от книгата ми "Инвестирането в акции. Игра на хипотези". В нея аз съм описал подробно съставянето на моя 5-годишен инвестиционен план. Това беше всичко за днес. Желая ви усмихнат и приятен ден!